бързи, смели, безотговорни. И в крайна сметка КТМ отново е закачен на въже. Нещо да кажеш. Смешки някакви приказваш. Казва Христос само. Да, смешки някакви. Ще се опитат да го изтеглят по този стръмен наклон, но шансът е 50 на 50. Оги, сега що го нямаше, Оги? Оги, сега съм на лебедка бат. 9500 ливри. Е, горе са 1000 в момента.